Ето го, излиза и другия багер. Камацу. Тон и половина. Перфектна работа. Дигни го багера да видим. Изпрей кофът така. Стрелата изпрей. Стрелата. Така. Дай първо греблото. Изправя се. Давай. Давай кофът отпред. Остай го така. Без никакви усилия. Дай веригите сега. Дай напред, дай назад. Добре. Дигни капака да видим. С хубав навес е. Двигателът е прекрасен. Без капка масло. 3 цилиндъра, водно охлаждане. Перфектна работа. Греблото е запазено. Ето го аспага. Никакво пушене. Няма бели, няма черни пушъци. Затваряй. Махай го това багер, заправо да се продава. Пускай го, така. Греблото. Дигни греблото, не? Още. Айде, махай го. Тон и половина камацу. Японец.